партия Възраждане, град Карлово, ви приветствам и ви благодаря за присъствието ви. Добре дошли на отворената среща с нашия кандидат за евродепутат, господин Петър Волгин. Подготвили сме едно кратко представление, монолог, подготвен от върняговския учител господин Ангел Делевски, специално за добре дошъл да посрещнем господин Волгин. Надявам се, че ще ми позволите да изкажа благодарност най-напред на народния представител господин Врачев за това, че доведе в нашия град един истински журналист, господин Волгин. Господин Волгин няма нищо общо с журналята от националната, от БТВ, от Нова и СИЕ. Надявам се, че ще кажа няколко светли думи на все още спящите и неосъзнаващи какво става с и в България. Аз мисля, че не живея в свободна Европа. Затова ще говори господин Волгин. А сега, преди няколко дена, господин Волгин в една от нашите телевизии говори за героя си Франкенщайн. Намери Шели, любимата на Пърси Бис Шели. Малцина знае, че Мери Шели е била 19 годишна и само за една нощ е написала Франкенщайн. Няма значение, нашия герой е обладавал петербургските салони в светският елит. Така че с това девойче ще се опитаме да представим неговото поведение и част от държанието му. Да, такава е била моята участ от най-ранно детство. Всички четяха по лицето ми признаци на лоши качества, които не съществуваха, много предполагаха. И тия се родиха. Бях скромен, обвиняваха ме с лукавство, станах тайна. Дълбоко чувствах доброто и злото. Никой не ме ласкаеше, всички му скърпяха. Станах злопаметен. Другите весели, бъбриви, чувствах се по-горе от тях. Поставиха ме по-низко. Станах завистлив. Бях готов да обичам целия свят, никой не ме разбра. И аз се научих да мразя. Моята безцветна младост протече в борба с себе си и с другите, боейки си от насмешки, дълбоко пазих в сърцето си най-съкровените чувства. Там те умряха. Говорих истината, не ми вярваха. Започнах да лъжа. Като опознах пружините на обществото, станах изкусен в науката за живота и видях как другите без изкуство са щастливи, ползвайки си даром с всички онези изгоди, към които аз така се стремях. И тогава в гърдите ми настъпи отчаянието. Не, не. Не онова отчаяние, което липува с дупто на пистолета, а студеното, мрачното, безсилното отчаяние, прикривано с любезности и добродушни усмивки. Станах нравствено усъкален. Едната половина на моята душа не съществуваше. Умря, изпари си и съхна. Отрязах я и я изхвърлих, докато друга сила все още живееше и изшаваше в услуга на всеки. И това никой не го забеляза, защото не знаеше за мъртвата и половина. Но и сега събудихте в мен спомена за нея и аз започетох нейната епитафия. Знам, на мнозина всички епитафии се струват смешни.
Не и на мене. Когато зная кой е покойникът под тях. Впрочем, аз не ви налагам сороконик. Ако моят изповед ви се струва смешна, моля, смейте си. Това ни най-малко не ще ми накърни. Тук свършва монолога на Печорин, но княжна Мери е сложила ръката си отгоре над неговата и започва да трепери ръката, а страните и се зачервяват, в очите им блесват сълзи. И Печорин разбира, че е постигнал своята цел. Тя е влюбена. Всяко младо момиче и неопитно издава своите чувства. Само след няколко дни обаче, студен и безразличен, той отива да срещне смъртта някъде по чукарите на Кавказ. Така свършва живота на Печорин Григорий. И герой нашего времени на Михаил Лермонтов. Благодаря. Добър вечер и от мен. Добре дошли на отворената среща, която ние организирахме. За тези от вас, които не ме познават, казвам се Кръстьо Врачев и съм народен представител в 49-то народно събрание от Възраждане. Председател съм на структурата в Карлово, както и областен координатор на Възраждане. Още един път искам да ви благодаря за оказаната чест, за това, че присъствате на нашата отворена среща. Накратко само да ви представя хората, които са тук до мен. В дясно, както разбрахте, господин Петър Волгин, кандидат за Европейският парламент в нашата листа. Отляво на мен е Чавдар Земярски, който също е в нашата листа за Пловдив област. И отдясно в краят е Димитър Гюрев, който също е действащ народен представител в 49-то народно събрание. Благодаря ви още един път за това, че дойдохте и се надявам наистина да се получи един добър диалог и ако имате въпроси накрая, разбира се, ние сме готови да отговорим с радост на всеки един от тях, но да не губим повече време, давам думата на господин Петър Волгин. Благодаря. Първо благодаря на всички ви, че сте тук и естествено много се радвам, че сме заедно и силно се надявам тази наша среща да протече не някакви, като някакви монолози от наша страна, а вие просто да ни слушате, а напротив, той всеки един от вас, който има желание да каже какво мисли за ставащото в България, какво мисли за ставащото в света, защото и вие прекрасно знаете, че живеем в изключително напрегнати, в изключително трудни времена, които на практика нямат нищо общо, дори само с това, което беше преди 3 или 4, пък да не говорим по-нататък назад във времето години. Така че аз смятам, че е много необходимо всеки да има мнение за това, което се случва и да има мнение, разбира се, за това какво може да бъде направено, за да не стигнем до някакъв край, от който няма връщане назад. А тази хипотеза е съвсем реална, за жалост. И затова ми се струва, че основната тема на днешния ден може да бъде само една и това е темата как да запазим мира. Защото, знаете ли, ние от страшно дълго време не сме си задавали този въпрос, защото сме приемали мира като някаква даденост. Тоест, че винаги си има мир, че войни никога няма да има, че дори има някакви конфликти, те ще са някъде много далеч от нас, че няма да ни засягат. Обаче виждаме, че става точно обратното. И виждаме, че специално тази война, която е толкова близо до нас в Украина, като че ли няма как да свърши в този момент, защото усилията на колективния Запад, включително и усилията на Европейския съюз, към когото ние принадлежим, са насочени основно към допълнително разгаряне на тази война. Тоест, нямаме стремеж към свършването, а напротив, има стремеж към все повече засилване и засилване на напрежението. И тук аз наблюдавам един много много страшен, много страшна руска рулетка.
Тоест, я да пробвам сега като стрелна, дали в моята глава или в главата на другия, дали ще стане или няма да стане. Тоест, я да предизвикам с още нещо Русия, с още нещо и с още нещо. Как ще отговори обратната страна, как ще отговори Путин, никой не знае. Или по-скоро си казва, а не, той няма да посмее. Обаче, дали няма да посмее? И какво ще стане, ако посмее? И това, че непрекъснато предоставяме още пари и още оръжие и още жива сила, защото и това се предоставя на режима на Зеленски, не води до помощ на Украйна. Води до това да се приближава колкото се може по-бързо Третата световна война към нас. И именно за това смятам, че основните усилия на всички, но наистина на всички, като започнете от най-висшата политическа власт, минете през редовите политици, пък и всички ние, нормалните граждани, трябва да бъде да говорим за мир, а не за война. Защото и Урсула я слуша моня ден и тя казва, Европа трябва да се готви за война. Що? Защо трябва да се готвим за война? За да обслужим за пореден път интересите на Съединените щати. Аз нямам никакво намерение да се готвя за война. Според мен трябва да се готвим да запазим мира колкото се може с каквито искаме, с каквито можем средства. И в името на това не трябва да се жалят никакви сили, защото няма нищо по-страшно от това войната да се разпросте. А като гледам безразсъдните действия на колективния Запад, те сочат точно до това, че войната може да се разпросте на колкото се може по-голяма територия. И в същото време се правят някакви абсолютно глупави действия, като тази мирна конференция, която сега се подготвя в Швейцария. А казвам, че това е абсурдна конференция, защото, извинете, каква е тази конференция за мир, на който са поканени едва ли не всички, а не е поканен победителя, т.е. Русия не е поканена. Това не е конференция, това е лъжа. Разбрахме, че разбира се Китай няма да участва на тази конференция, даже разбрахме, че Джо Байден няма да дойде на тази конференция. И какво тогава, какъв мир ще си дискутираме там или за пореден път ще обясняваме колко е велик Зеленски. И изобщо, когато Западът произвежда от такъв един средно популярен актьор, едва ли не някаква икона на така световната демокрация и световния модерен западен свят, това наистина показва, че Западът е много зле с мисленето. Не можеш да произвеждаш от един комик някакъв герой. Такъв човек не може да бъде герой. Такъв човек може да бъде само прислужник, само обслужващ чуждите интереси. Но това, което за нас е важно, наистина да спасим доколкото се може мира. И аз всъщност това беше една от основните причини, поради която се включих в партия Възраждане, защото на българска територия Възраждане безспорно е партията, която има най-големи възможности и най-много сили да спаси България от засилването и в пропастта на войната. Да, има и други партии, разбира се, които говорят за това, но те или са прекалено малки, или даже дори сигурно няма да могат повечето от тях да влязат в парламента, докато виждате, че Възраждане расте. Все повече социологически проучвания показват второ място, нещо, което доскоро никой не показваше. Така че явно все повече хора, все повече български избиратели се ангажират с тази кауза и смятат, че именно Възраждане е тази партия, която ще доведе до спасяването на България. Това е много важно да бъде казано, защото ние трябва да гласуваме за партии, които са срещу войната. Сега тя войната я оправдават с много красиви приказки. Дай сега да запазим евроатлантическите ценности, дай сега да накажем агресора, дай сега други тинтири-минтири. Но това са именно тинтири-минтири. Най-важното, което трябва да направим,
е да не позволим България да се свлече в тая пропаст на украинската касапница. Защото Украина позволи това да и се случи. Украина позволи да бъде превърната в държава, на чиято територия ще се води война между Русия и Запада. Това е войната в момента. Войната не е между Русия и Украина. Ако тя беше между Русия и Украина, наистина щеше да свърши за 3 дни. Но просто в момента на бойното поле в Украина мерят сили Русия и колективния Запад с любезното съдействие на Украина. Като казвам любезното съдействие, имам предвид стотиците хиляди вече загинали украински граждани. И колкото повече продължава този конфликт, толкова повече украинци, разбира се, и руснаци ще загиват. А което е отвратително и което всъщност означава, че тези хора, които обясняват как помагат на Украина, всъщност не помагат на никаква Украина. Те помагат само на себе си, за да може да бъде допълнително дразнена или отслабва на Русия или нещо от този сорт. Това е не просто лицемерно, това е нечовешко, защото това се плаща с човешки животи. А ние това, което трябва да правим, е действително да се противопоставим на тази тенденция, която ни натиква все повече във войната. И аз силно се надявам, че все по-бързо ще дойде този момент, може би не на тези избори, но със сигурност на следващите, които може би няма да са толкова далече, след които Възраждане вече ще управлява. И тогава действително ще можем да бъдем сигурни, че България няма да участва в тази война. И много се надявам, действително, идването на Възраждане на власт да стане час по-скоро.